Може би си спомняте, че вчера говорихме за навиците, които могат да ни приближат към Бог. And we spoke about hearing and seeing. Говорихме за това, което слушаме и за това, което гледаме. And now we are going to speak about speaking. А днес ще говорим за нашия говор, за това, което излиза от нашите уста. Did you know that for us to speak, it requires that many muscles to function? Знаете ли, че за да можем ние да говорим, много мускули в нашето тяло трябва да участват в този процес? It's a very complex activity. Говоренето е една изключително сложна дейност. Because our brain needs to... Защото нашия мозък трябва needs to coordinate many muscles at the same time. Трябва да координира много мускули по едно и също време. So the muscles of the face. Това включва мускулните групи, лицевите мускулни групи. The tongue. Също така езика. The muscles for breathing. Мускулите, които участват в дишането. Because when we talk, we need to breathe in the right time so the voice can be heard. Защото когато говорим, ние трябва да дишаме по определен начин, така че да може да произвеждаме звук. So it's a very complex activity. Така че става дума за една много сложна дейност. So you see that many animals can see, they can hear, but they cannot speak. Както знаем, много животни могат да виждат, могат да чуват, но не могат да говорят. Because speaking involves also two parts of our brains. Защото за говора са необходими и двете части, и двете полукълба на нашия мозък. You can see there in pink. Може да видите на диаграмата това, което е отцветено в розово, в лявата част. One area is responsible for understanding language. Една от тези отцветени части отговаря за разбирането на езика. And the other area for reproducing language. Докато другата отговаря за възпроизвеждането на езика. So we need both. We need to understand the language and then reproduce the language. Необходими са ни и двете. И да разбираме, и да можем да възпроизвеждаме. If any of those areas is affected, the person who cannot speak correctly. Ако една от тези две части, ако има нарушение в една от тези две части на мозъка, човек не може да говори правилно. And this area that is responsible for understanding language. И тази част в мозъка, която отговаря за разбирането на езика, it's closely related to the parts of the brain responsible for hearing and for seeing. Е много близка до тези части в мозъка, които са отговорни за чуването и за виждането. That means that our brain hears, sees, and he gathers information, and then we speak about that. Тоест, нашият мозък чува, вижда, събира по този начин информацията и от тази събрана информация изпраща, превръща я в говор. That means that whatever you see or hear very frequently, you end up talking about that. Тоест, това, което виждате и това, което чувате, много често това е, за което говорите. I just remember something that I'm recently going in a process in my work. И само една кратка история. Напоследък минавам през един такъв етап в моята работа. That we are having in my hospital an election for who is going to be the director of the hospital. В моята болница в момента се провеждат избори за това кой да бъде директор на болницата. And God impressed me that I should be candidate for this. И Бог ми даде идеята да се кандидатирам. But each one of the candidates needed to write something about what they want to do or something like this. И всеки един от кандидатите трябваше да напише какви са идеите му, какво би искал да постигне в тази And it's me позиция. and another girl that would be a vice director. Като аз и още една жена ще бъдем ще бъдем заместник директори.
You wanted to be. This is what you were applying for. Yes, applying, yes. Значи те са се кандидатирали за заместник директори. So they said that I should write something, and I wrote a small test, and in like I think for every 10 words, one was God. Текста, който аз написах, беше много кратък и на всеки 10 думи се появяваше думата Бог. Like, I don't feel able, but God, if He wants, He will help us, or something like this. Например, аз не се чувствам подготвена, но съм убедена, че Бог, ако това е волята му, ще ми помогне. And then this girl that is candidate to vice president, she says to me, we cannot speak about God here. А другото момиче, също кандидат, ми казва, ние не можем тук да говорим за Бог. People will not see this very well. Тук не се разглежда тази тема с добро око. And I think in that context, she was right. Only that context. И в този контекст, може би, тя беше права, но само в този контекст. But it was for me so automatic to talk about God. Но за мен беше нещо толкова естествено да говоря за Бог. Because when we think about good things, it's impossible that we are not gonna speak about them. Защото когато мислим за добри неща, невъзможно е и да не говорим за тях. That's what Jesus says in Luke chapter 5. Това е което Исус казва в Лука 5 глава. Добрият човек от доброто съкровище на сърцето си изнася доброто, а лошият човек от лошото съкровище на сърцето си изнася лошото, защото от онова, което преизпълва сърцето, говорят устата му. So basically we talk about what we think. Тоест, ние говорим за това, за което мислим. And we have a clear rule of what are the things that we should think. И за щастие ни е дадено много ясно правило за това, за какво трябва да мислим. And based in this law, I would like to reflect today with you how we should speak. И благодарение на тези правила, които са ни дадени, бих искала да ги погледнем повече в детайли днес. It's in Philippians chapter 4 verse 8. В Филипяни 4 глава, 8 стих, се казва: най-накрая, братя, всичко, което е истинно, което е честно, което е праведно, което е чисто, което е любезно, което е благодатно, ако има нещо добродетелно и ако има нещо похвално, това зачитайте. So basically, we'll analyze each one of those words that they say that we should think. И сега ще анализираме всяка една от тези думи, които са описани в текста, който прочетохме. The first word is true. Първата дума е истинно. Everything that Christians do or say should be as transparent as the sunlight. Всичко, което християните правят, трябва да бъде прозрачно като светлината. Truth is of God. Deception in every one of its many forms is of Satan. Истината идва от Бог, докато измамата във всички нейни различни форми е от Сатана. So whoever in any way departs from the straight line of truth is betraying himself into the power of the wicked one. И който по какъвто и да е начин се отклонява от правата линия на истината, се предава се предава на силата на злия, на лукавия. So everything we say must be exactly the truth. Тоест всичко, което казваме, трябва да бъде истинно, точната истина. And I just want to show some examples that we are lying even though we don't know that we are lying. И искам само да ви дам няколко примера за това как можем понякога да лъжим без дори да си даваме сметка за това. Let's suppose that today you saw me in the cafeteria. Да кажем, да си представим, че днес вие ме видяхте в стола горе. But I didn't see you. Обаче аз не съм ви забелязала. So I didn't say hello to you. И не съм ви казвала, не съм ви поздравила, защото не съм ви забелязала. And then you talk to another person. И вие разговаряте с друг човек. Says, I think that girl is not very nice. She's like. И вие му казвате, аз не мисля, че това момиче не е много приятно. I think she does not like me. Или пък не ме харесва.
or in many other reasons, many other occasions when people do something and we try to read what is in their minds. Или пък други такива ситуации, в които един човек постъпва по даден начин и ние се опитваме да интерпретираме техните постъпки. So every time we don't know what is in a person's mind and we try to read it, we try to say because this person thinks like this, it's like this. That's the way that we can lie. Всеки един момент, в който се опитваме да интерпретираме поведението на някого, без да знаем всъщност от какво е мотивиран, един вид изпадаме в ситуация, в която казваме неистина. One of the most special tools that Satan uses to cause division in the church Едно от специалните инструменти, които Сатана използва, за да предизвика разделение в църквата, it's the bad suspicion bad about others. са злите, лошите подозрения, които можем да храним един към друг. It's trying to read others people's intentions. Тоест, в момента, в който ние започнем да се опитваме да разгадаваме какви са подбудите и намеренията на другите. Always thinking that people are against us, they are talking bad things about us. Започваме, примерно, да си мислиме, че другите са срещу нас, че е злословец срещу нас. Even if it's not true. Даже това да не е истина. So my advice to you and to me И затова моя съвет към вас и към мен самата is that if you are going to be suspicious about something, е, ако изпитвате подозрения за нещо, suspect something good. По-скоро подозирайте нещо добро. If it's not a fact, Ако нещо не е факт, ако не го знаете със сигурност, try to imagine something good. Представете си, че по-скоро нещо добро For се случва. example, if the person did not say hello to you, Примерно, ако човека ни ви е поздравил, maybe it's tired, maybe didn't see. Кажете си, че може би човек е уморен, че може би не ви е забелязал. Always try to give the best interpretation possible. Винаги интерпретирайте ситуацията по най-добрия възможен начин. See, in this quote, we see that many times our preconceived opinions, our mental bias, imperfect knowledge, errors of judgment, they prevent a right understanding of matters which we have to do. В един от цитатите на Елена Вайт, тя казва, че нашите предразсъдъци, нашето неперфектно знание за нещата, грешките в начина по който, грешките в нашата преценка, не ни дават възможност добре да разберем как трябва да постъпим в дадена ситуация. So let's not talk about our bad suspicions because then we will not be talking what is true. Затова нека да не споделяме нашите лоши подозрения, защото в този случай най-често споделяме неистина. Jesus says, let your speech be yea, yea, nay, nay, and whatsoever is more than this is of the evil one. Исус казва, но думата ви да бъде да, не, каквото е повече, то идва от лукавия. That means we need to be precise in our language. Тоест ние трябва да бъдем много точни в нашия говор, в нашия език. So when people ask you something, go direct to the point. Don't try to avoid the truth. Така че когато ви попитат нещо, отговаряйте съвсем ясно и точно и не се опитвайте да заобиколите истината. Try not to exaggerate things. Опитайте се също и да не преувеличавате. But try them also, your words convey the real meaning of things. Използвайте такива думи, които реално да отразяват това, което искате да кажете. So this is the first aspect. What we say should be true. И това е първият аспект. Това, което казваме, трябва да бъде истинско, трябва да бъде истина. So what we say should also be noble. Това, което казваме, също така трябва да бъде и благородно. Do you know what noble means? Разбирате ли думата благородно?
when we remember something noble, I think we remember the kings and the princes, right? Ако мислим, може би за някои думата благородно е свързана с благородник, с царе, с принцове. That means something important. Something noble is something important. Нещо благородно е нещо важно. That means that we should talk about the things that are really important. Това означава, че ние трябва да говорим за нещата, които са наистина важни. Not to spend time with things that are unnecessary. А не да прекарваме време да говорим за неща, които са ненужни. We already read this in the first lecture about foolish talking. That Ние вече го споменахме в една от лекциите, ставаше дума за празнодумие. when we involve in foolish talking, that we are denying Jesus. Бяхме споменали, че когато празнодумстваме, всъщност отричаме Исус. Here we have a quote that says that a man's character can be measured by the nature of his conversation. От Елена Вайт имаме още един цитат, в който тя казва, че характера на един човек може да бъде много точно преценен от начина, по който той разговаря. Those who jest and joke and indulge in cheap conversation place themselves upon a level where Satan can gain access to them. Тези, които се закачат и шегуват и да влизат в празни разговори, се поставят на едно ниво, на което Сатана може много лесно да ги спечели. Now I remember Delian's word today that he said that we may open the door for Satan, and he's saying that jesting and joking is one of the things that can open the door for Satan to enter. Днес Дилян казва, че ние самите можем да отворим вратата на Сатана. И ето Елена Вайт ни казва, че чрез шеги можем да отворим ние самите тази врата. So a counsel from God for us is let sobriety and sound common sense characterize your conversation. И затова съвета на Бог към нас е нашия разговор, начинът по който разговаряме, да бъде определен от трезвост и от здравия разум. Do not trifle with the purity and nobility of your souls by condescending to indulge in stale jokes and in cultivating habits of trifling conversation. Не си играйте с чистотата и с благородството на своите души, като слезете на нивото на евтини шеги и като възпитавате в себе си навици на дребнави разговори. So let's be sober and talk about noble things. И така, нека да бъдем трезви и да говорим за благородни неща. And especially about the Word of God. И особено за Божието Слово. We have a clear counsel for us. Относно Божието Слово имаме много ясен съвет. We should reverence God's Word. Ние трябва да се отнасяме с благоговение към Божието Слово. For the printed volume, we should show respect, never putting it to common uses or handling it carelessly. Печатаното слово то заслужава нашето уважение. Никога не трябва да го използваме за обикновени неща или пък да се отнасяме към него с пренебрежение. So when we have a Bible in our hands, така че ако имаме в нашите ръце Библия, we should never put it to common uses. Никога не трябва да използваме за обикновени неща. What is to say? Oh, I'll take your phone in my Bible or something like this. I'll take a note of your phone in my Bible. Например, ще запиша твоя телефонен номер в моята Библия. I'll use my Bible to put my notebook on it. Или пък да си сложа лаптопа върху моята Библия. We need to reverence God's word, no? Have respect for it. Ние трябва да уважаваме Божието Слово. And the same thing is about when we talk about God's word. И същото е когато говорим за Божието Слово.
we should never make a joke or funny saying about something in the Bible. Не трябва да се опитваме да бъдем духовити, когато става дума и да използваме Божието Слово, за да бъдем духовити и да разказваме шеги. Lately, me and Eva, we had a talk about that, about one famous preacher that made a joke about the Bible. You and who? Eva. Ага. Преди не дълго време ние с Иво разговаряхме за това, че сме чули как един известен проповедник се е шегувал с Библията всъщност. He just put a picture from Moses with the Ten Commandments. Той просто показал една снимка, една картинка с Моисей и 10 заповеди. And writes a funny saying. И на която пише funny saying. Funny thing. Funny thing. Шега. Moses was the first one to download data from the cloud. Моисей е бил първия, който е свалил информация от облака, Like така ли? something, Cloud. online or something like Да. this. Да. And we both said it's not truth because it was not from the cloud, it was from God. И ние двамата реагирахме, казахме, това не е вярно, защото първо той не е свалил тази информация от облака, от Бог. And how can we use the Bible and even the Ten Commandments, like very holy thing, И как можем да използваме Библията и даже 10 Божи заповеди, които са толкова свети, to make a joke? за да се шегуваме. And there were thousands and thousands of likes and commentaries. И имаше изключително много положителни коментари на този пост. All of them good commentaries. Всички са били много положителни. Oh, I love this pastor because he's so funny. И всички са се възхищавали на този проповедник, който е толкова забавен. So I just put this quote and said, brother, with all the respect and consideration of a sister, Аз също коментирах и казах, братко, с цялото ми уважение на сестра в Исус, I would like you to reflect upon this quote. Бих искала да ти предложа да помислиш над този цитат. And there was not even one like or commentary on my post. И никой не отговори на това, което аз бях, на моя коментар, нямаше никаква реакция. They pretend they didn't see it. Просто те изглежда не я видяха или си направиха, че не я виждат. But you know, I did my part. Но аз направих това, което аз можах да направя. Especially when we are preachers of the Word of God. Особено когато проповядваме Божието Слово, It must not be our goal to make people laugh. не трябва да е наша цел да различаме хората. Instead, it should make people cry. Може би по-скоро трябва да ги накараме да плачат. No, cry for repentance. Да търсят покаяние. Cry from the feeling the love of God. Да бъдат разчувствани от това, че са почувствали Божията любов. But we must always be sober in how we present God's word because it's holy. Но ние трябва винаги да бъдем трезви, когато проповядваме Божието Слово, защото то е свято. And we might don't get the applause of the word, Може и да не получим аплодисменти за начина, по който проповядваме. but we can get the smile of God Обаче ще получим Божията усмивка. on our efforts. And for me, that's much better. Той ще се усмихне на нашите усилия и това за мен е много по-добрата награда. And everything we say must also be right. И освен това, всичко, което казваме, трябва да бъде правилно. That means even when it's hard, we need to show what is right. Тоест, дори когато е трудно да покажем това, което е правилно, ние отново трябва да се опитваме да покажем това, което е правилно. Sometimes because we love people, we think we don't want to disturb them. Понякога, понеже обичаме хората около нас, ние не искаме много да ги разстройваме. But look at this quote from The Desire of Ages. Но вижте ето този цитат на Елена Вайт от Копнежа на вековете. Jesus, he was too much their friend to remain silent while they were pursuing a course that would ruin their souls. Исус беше твърде голям техен приятел, за да остане безмълвен, когато ги вижда, че те
преследват един път, който ще погуби техните души. So Jesus was too much our friend to see us going in a wrong path and not saying. Тоест, Исус беше твърде близък наш приятел, за да ни отклоняваме от правия път и че тръгваме погрешен и да не каже нищо. And she says, the servants of Christ are called to do the same work. И Елена Вайт казва, служителите на Христос, те са призовани да вършат същата работа. And they should be careful that trying to prevent discord, they surrender the truth. И трябва да внимават да не би в стремежа си да не предизвикат несъгласия, да се отклонят самите те от истината. So even when it's somehow uncomfortable, with love, we need to say the truth. Тоест, дори когато не е много приятно, с любов ние все пак трябва да кажем истината. When I look to the life of Ellen White, I can imagine how hard it should be for her. И когато се гледам в живота на Елена Вайт, не мога дори да си представя колко трудно трябва да й е било. Because she needed to write personal letters rebuking people. Защото тя трябваше да пише писма на отделни индивиди, в които ги порицава. God has showed me that you are nourishing pride, you are doing this and this and this. Тя пише, например, Бог ми показа, че ти подхранваш в себе си гордост, че ти вършиш това. And many times people would not have a good response to that. И разбира се, многократно хората не са реагирали добре на това. So here she writes that again and again she was reminded that she should not try to clear away the confusion and contradiction of faith and feeling and unbelief that is expressed. И затова тя пише, че отново и отново й е било напомнено, че тя не трябва да се опитва да изчисти объркването или пък противоречието, което се създава от тези хора, когато чуят нейното порицание. I am not to be depressed, but I am to speak the words of the Lord with authority. Тя пише, показано ми беше, че аз не трябва да се потискам, аз просто трябва да говоря с убеждение Божиите думи. And then leave with him all the consequences. И да оставя в неговите ръце всички последствия. I am instructed by the great physician to speak the word that the Lord gives me, whether men will hear or whether they will forbear. Тоест аз бях инструктирана от големия лекар да говоря неговите думи, думите, които той ми е дал, без значение дали хората ги чуват или предпочитат да не ги чуят. So, whether men will hear or no, we need to tell them what God puts in our hearts to tell. Тоест, дали хората ще ни слушат или не, ние сме длъжни да им кажем това, което Бог слага в нашите сърца, че трябва да им изпратим като послание. I like one sentence that says like this. И тук искам да направя да предложа още един цитат. Let not success make you proud. Нека успеха да не ви кара да се възгордявате. Nor criticism make you sick. Нито пък критиката да ви разболява. So Jesus, he lives his life in a way that neither critics, neither praise could change his way. Исус живее живота си по един начин, който в неговия живот нито критиците, нито пък тези, които го хвалят, могат по някакъв начин да променят хода на неговия живот. So we should pray that we have this also in our minds. И ние също трябва да се молим да имаме подобно отношение. Our words, they also need to be pure. Нашите думи също трябва да бъдат чисти. So we must avoid the small temptations in our talk. И трябва да отбягваме, да преодоляваме дори малките изкушения в нашия говор. Because pure is something uncontaminated, undefiled. Защото чист означава нещо, което не е замърсено по никакъв начин. So avoid that small evil speaking, small sensual speaking. Така че да се въздържаме дори от малкото злословие, от малкото думи, в които се прокрадва някаква пошлост.
So every time you see there is something that might be a danger, just put the conversation to another way or go to another place, talk with another person. Така че ако видите, че в даден разговор нещата тръгват в определена посока, отидете, служете край на този разговор или пък отидете да разговаряте с някого друг. They that overcome small temptations will be strengthened to overcome large ones. Тези, които успяват да преодолеят тези малки изкушения, те ще бъдат подсилени, за да могат да преодолеят и по-големите. Also, we should talk in a lovely way. Също така ние трябва да говорим с благост. Can you read it translated? Like manners, measures like manners, mild manners, moderated manners. Меките маниери, меките отговори и приятните думи са много по-добри, много по-добро средство за реформиране и за спасение, отколкото грубостта и строгостта. Ако прекалим в нашата строгост, ние можем да поставим хората, на които се опитваме да влияем, извън обсега на нашето действие, докато един примирителен дух ще ни помогне да ги свържем с нас и по този начин много по-бързо да ги върнем в правия път. So, if you need to talk about something, especially if something hard to talk, we need to keep in mind that pleasant words are more easy to help the person. И така, ако трябва да кажете нещо неприятно на някого, не забравяйте, че хубавите думи, приятните думи са най-добрият начин. Being unkind will not help. Ако сте остри, това няма да помогне. And if you are unkind, maybe we will close a door forever with this person. И ако сте прекалено недоброжелателни, може би с вратата ще ви се затвори завинаги. So instead of helping, it can really be worse for the life of this person. И така, вместо да помогнете, вие всъщност може да попречите на този човек да достигне до светлината. Also, the things that we talk, they must be admirable. Освен това, нещата, за които говорим, те трябва да бъдат достойни, да, завършени. So, I'll tell one example of something that it's not admirable, so you can understand what I mean. Сега ще ви дам един пример за това какво представлява недостоен говор и по този начин ще илюстрираме за какво става дума. So this quote from Ellen White from the book Steps to Christ. Ето тук има още един цитат от Елена Вайт от книгата Стъпки към Исус, Пътят към Исус. She says that there are many people, they are good people, good Christians. Тя казва, има много християни, които са добри християни, добри хора. And they really desire to live for God. И действително искат да живеят за Бог. But very frequently Satan tempts them to think about their own faults and weaknesses. Но много често Сатана ги изкушава да започнат да мислят за собствените си слаби страни и грешки. They start talking about this. И започват да говорят за своите слабости. Oh, I'm a bad person. I'm envious. I'm lazy. Ето, аз съм лош човек, аз съм завистлив, аз съм мързелив. And they think this is exercise of humbleness. И навярно дори си мислят, че по този начин демонстрират скромност. But as they repeat this, it does not help them. Но ако си го повтарят, това изобщо не им помага. What we say, we are the first ones to hear. Това, което ние казваме, ние сме първите, които го чуват. So the things that we say, we believe them even more. Така че това, което ние самите казваме, си го вярваме дори повече. Започваме да си го So the вярваме. right thing is to look to Jesus, not for our own faults. Тоест, това, което ние трябва да направим, не е да гледаме към себе си и нашите грешки и нашите недостатъци, а да обърнем погледа си към Исус.
Another example of something that is not admirable Друг пример на нещо, което правим, което е недостойно and that we should avoid и което трябва да избегнем. is when we, let's say an example, let's say I was in the Word for many years and now I got baptized. Нека да си представим, че аз съм била в света много години и сега съм се кръстила. And in the words, I was into drugs and addictions and many bad things. И докато съм била в света, съм вършила всякакви недобри неща, наркотици, алкохол и така нататък. And when I come here to give a testimony, I'm going to give a И testimony, когато влезна в църквата и искам да свидетелствам, I spend much time talking about these bad things that I used to do. аз използвам времето, което ми е дадено за свидетелство, за да говоря за всички тези лоши неща, които съм вършила. Of course, we can mention this to see how God set us free from this. Разбира се, можем да го споменем, за да покажем, че Бог ни е освободил от всичко това. But not mentioning details about it. Но няма нужда да влизаме в детайли, за всичко, да описваме в детайли всичко лошо, което сме направили. Because this will give, how to say, like a cloud, a dark idea for people. You will not bring the mind of people to a good thing, but to a bad thing. Защото по този начин, вместо да водим ума на хората към добри неща, ние ги водим към тъмни неща. So when we talk about our faults and weakness, we just need to be moderate, not to exaggerate. И така, когато говорим за нашите грешки, за нашите слабости, трябва да сме много умерени и да не преувеличаваме. And finally, we should talk about things that are excellent or praiseworthy. И накрая трябва да говорим за неща, които са похвални. So what is excellent or praiseworthy for me is the Word of God. Това, което е похвално, което е най-висше за мен, е Божието Слово. This is the thing that we should be speaking about all day. И това е, за което можем да говорим и трябва да говорим цял ден. Deuteronomy 6:7 says to us. В Второзаконие 6 глава 7 стих. And thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up. И на тях да учиш прилежно чедата си, и за тях да говориш, когато седиш в дома си, когато ходиш по пътя, когато лягаш и когато ставаш, да ги вързваш за знак на ръката си и да бъдат като начелие между очите ти. И да ги надписваш на вратните стълпове на къщата си и на портите си. So that's what should be in our mouths, the word of God, all day, morning, night. Така че това е, което трябва да бъде на нашата уста, сутрин, вечер. And step by step we are going to be transformed into the likeness of Jesus. И малко по малко ще бъдем трансформирани, ще бъдем преобразени в Христовия образ. And of course we need to be wise in how to present the word of God to different kinds of people. Естествено, трябва да бъдем мъдри тогава, когато трябва да представим Божието Слово на различните видове хора, които срещаме по пъти си. There was a time when Jesus knew how to be silent. В определени ситуации Исус остава безмълвен, не казва нищо. When they asked some questions just to make him fall. Когато му задават въпроси, с които просто се опитват да го спънат, да го препънат, той не отговаря. He answers with another question. Понякога отговаря с въпрос. If you answer this, then I will answer that as well. Казва, ако ти отговориш на мой въпрос, аз ще отговоря на твоя. And when he speaks in parables, когато говори в притчи, he was trying to make the meaning only known to those that really wanted to understand. Той всъщност показва, чрез притчите разкрива значението на това, което иска да каже, само на тези, които действително искат да го разберат. So we need lots of wisdom. Тоест, ние се нуждаем от много мъдрост. And this wisdom can come only from the Holy Spirit.
мъдрост, която може да дойде само от Святия Дух. So to finish, I would like to mention this quote here. И накрая бих искала да цитирам още един път Елена Вайт. About how God has to guide our minds so we speak the right words. За това как Бог трябва да ни насочва, да ни ръководи, за да можем ние да говорим правилно, по правилния начин. Yet it's not a light or an easy thing to speak the exact truth. Не е нито лесно, нито леко да се говори истината. We cannot speak the truth unless we know the truth. Ние не можем да говорим истината, освен ако не я познаваме. We cannot speak the truth unless our minds are continually guided by Him who is the truth. Не можем да говорим истината, освен ако не сме под ръководството на този, непрекъснато под ръководството на този, който е истина. So the only way that we can always speak about the good is really having our minds controlled by Jesus. Единственият начин, по който можем да говорим винаги добри неща, е ако нашия разсъдък, ако нашите умове са непрекъснато под ръководството на Исус. To keeping this connection with Him every day. И тази връзка с Него трябва да бъде възобновявана всеки ден. We have in the Bible said that the tongue is a small organ, but that puts all the body to fire. В Библията се казва, че езика е един малък орган, но обаче може да доведе цялото тяло до пъкления огън. Because with the same tongue we praise God and curse our brother. Защото със същия този език ние възхваляваме Бог и проклинаме нашите ближни. But it says also that those that control the tongue can control all the body. И тези, които могат да контролират езика си, могат да контролират цялото си тяло. Because it's the hardest one to control. Защото езика е най-трудната част, която можем да поставим под контрола си. So it says, if a man does not sin in his speech, then is a perfect man. Затова Библията ни казва, че ако човек не съгрешава в говора си, в начина, по който говори, той тогава е един съвършен човек. Because it's like the ultimate result of a transformed life. It's a pure speech. Това е най-висшият резултат на един трансформиран, на един обновен живот, чистата реч, чистия говор. Let's pray so God can make this transformation in our lives. Нека да се помолим Бог да ни помогне, Бог да ни преобрази по този начин. Delia, do you want to pray for us? Yes, sure. Който може да помогне, ако нямате да я възможност, понеже е ясно, може да бъдете. Боже, Татко наш, Ти, който си небето. Моля Те, Татко, Ти ни помогни тези неща, тези думи, които чуваме от Твоето Слово, ние да ги приложим в нашия живот. Моля Те, Татко, имаме нужда от Твоя дух в нас. Моля Те, Ти прости нашите беззакония и ни помогни да ходим в святост във всяко едно нещо, което правим. Благодаря Ти, Татко, моля Те, Ти да благословиш Изабела и да я водиш по Твоя вечен път, както и нас самите. В името на Исус Те помолихме. Амин.